Годишната винетка за леките коли и до година ще струва 67 лева, месечната 25, а седмичната 10. За автомобилите с чуждестранна регистрация годишната такса ще бъде 34 евро, месечната 13, а седмичната 5 евро. Купувате ли си винетки и какви? Ами, обикновено си купувам седмични. А пък сега съм с годишна вече тази година. Винаги е годишна. Защо избирате годишна? Ами, защото потъваме до селата. И по-удачна. А иначе на седмична се карам най-вече. Защото не излизам често извън града и затова. Целогодишни. Защо? Защото е по-удобно и цената също. Така. На 23 и 31 декември 2013 година желаещите да си закупят винетка ще могат да го сторят в дежурните пощенски станции. Пълна информация за тези, в които ще се продават пътните стикери и за цените им, ще намерите на сайта на Български пощи ЕАД.